значи. И Малфайта ще дойде, май. Бягай, нямам да им живи. Сега ще имам, вау. И Малфайта е там момчета, май. Май дойде, да, брат. Да, ширни се. О, ще почне зарад. Аз ще тичам, брат. Достатъчно ми е. Виж какво става, когато се питам да спася близнаците. Не! О! Не! О! Не! О! Не! О! Не! Fucking Даря едно сирене, брата, това. Shift идвам. fucking... Той то! Виж го, човек, виж го, бе. Той и ти се забави. Той... Аз се забавих, да, аз съм тук с 20 милиона. Не мога да пигна. Вие нали обичате тук? Че аз взех кулата, топ шибана от къс. Къде верон пак сте отишли с Тук, пети аз. това, можем ли го? Тук. Петю ма помоли да дойде, аз дойдох, аз не ходя там. Аз знам, че е лошо става там. И кажи му бе човек, кажи му, че не може. Не чек, той сега ще Drifting ми дойде. away. Ще умре на мида, ако не дойда. Аз трябва да съм длъжен, вие може да ги ходите, ама аз трябва да... Там можем ли го? Там можем ли го? Аз съм длъжен ли, че? Аз няма как, аз... Ако един път всички дойдете на време, ще ги пръснем, играта ще свърши. Аз дойдох и Ти дойде, да, ама Кейтина дойде много рано. И Малфайта естествено. Не знам дали е дошла.